Витоша ме е съпътствала през целия ми живот. На Витоша се учихме да се катериме, на Витоша за първи път влязах в пещера. На един по-късен етап започнах да си мисля колко такива неща човек може да практикува в рамките на едно денонощие на Витоша. И фантазирайки си ги докарах до 20. И открих, че човек на Витоша на практика може да прави всичко като спорт в планински условия. Миро е един от надеждите на планинското бягане, мой колега от Спортна академия и участва в един научен проект за Национална спортна академия. Това, което виждате на него е газ-анализатор, така че ще бъде интересно. Ще има добавена стойност в цялото ни бягане с малък научен елемент. Това е княжеския подход към върховете. С Дойчин по това трасе сме изкачили вече общо 13-8 хилядника. Денивелацията е някъде към 750 метра, дължината е само 2,3 км, т.е. стръмно трасе. Този маршрут е абсолютно емблематичен, защото през него всъщност един от подстъпите на софиянци към планината е именно от тук. Трамвай 5 като пристигне, хората се разтоварват и поемат нагоре. И това всъщност нашата трасе е едно от по-стръмните места да стигнеш до по-висока точка. Витоша ни е най-бързата, лесна планина за мене, защото аз буквално на 5 минути съм вече в гората. Така че всичките ми подготовки до сега за всеки един от хималайските гиганти всъщност премина от тази планина. Така че аз вероятно не мога без нея. Ами, да ти кажа, починах си от изкачването. Гени беше доста снисходителен към мене. Много е приятно и времето е хубаво за сега с нас. Мисля, че за сега изпитвам наслада от всичко, дано така да продължи до края.
да ги събирам. Антония толкова много се е наточила, че от половин час, че и повече е там. Верно ли бе? Викам бе, Антони, какво? Тя загрява. И тя вика ми, не ми стоеше. 1 час и нещо е по-рано, така че чака. Добро утро на всички! Вече сме заедно с Дойчин на язовир Студена. Включваме се в етапа с бягането, който е горе-долу 5. Ще избягаме едни 6 км до село Госнек. Във връзка с безопасността се наложи да погасим балона. Да, разбирам, че вятъра няма как да го избегнем. Да, много се усили вятъра. В момента вятъра в изчуване беше над 4 метра в секунда. Да, което вече не е добре. Да, и във връзка с безопасността се наложи да го погасим. Имаме още максимум 40 минути, в които може да изчакаме. И ще направим още един опит да го дигнем, след което отиваме в пещерата, където се надявам да няма вятър. Издишаме, Румене, издишаме. Балона и той издиша. Той даже не вдиша, ти ще издиша. Той така и не вдиша. Ако се чуете какво държа тук GPS, от който не трябва да се отклонявам на повече от 1 метър. Еми, да, наблюдавахме, че и точката... Искаш ли да закачим този банан с дрона и да го дигнем? Направиш обиколката. Това е вариант, бе. Дай го дигнем с дрона. И после, обаче, още едно нещо трябва да правим. Рязко пускане надолу. С едно карабинерче и с спусък. За да има бънджи скок. Отиваме в пещерата по нашата програма и толкова се обади, че става за скок, се връщам с колелото и скачам. Айде, Роска! За Иван си окей? Да. За Иван си окей? За Иван, да, приготвите. Браво, страхотно. Направихме издигането с балон, сега отиваме в пещерата. Ако обстановката се подобри, ще се върна да направя един скок, ако не продължавам към Чуй под лова. Его е виновника. Ей! Някак си, въпреки че така в главата си имах план кое след кое следва, как да наситиме преминаването по този маршрут, възможно най-атрактивни средства, възможно най-разнообразни средства, стоеше сякаш без душа, сякаш нямаше завършеност. И ровейки се да събирам информация за маршрутите на Витоша, за възможностите от едното място да започнем с един спорт, да продължим нататък с друга дейност, неминуемо минах и през интернет сайта на парк Витоша, където първото нещо, което ми направи впечатление е, че служителите от парка са стартирали една инициатива за достъп до планината на хора с затруднен достъп. Това веднага направи една препратка към тази идея, която се беше зародила в мене и осмисли цялото занимание да бъде посветено на тях. Да бъде посветено на това да бъдат събрани средства, за да се изгради една специализирана площадка за такива хора с увреждания. И разбира се, около тази площадка да има и алея, да има уреди за спорт за хора с специфични двигателни увреждания. И не е честно планината всъщност само ние да сме ползватели на нея. Трябва да има начини и места, на които тя да е достъпна за всеки един, който иска да бъде.
хората с инвалидни коли виждат в парковете. Аз искам да ги виждам и тук. Само че като дойдеш тук и разбираш, че няма къде да го правят. Това е изключително важно нещо, което ще даде на много хора, което ще отвори вратите на много хора, които по една или друга причина не познават планината, да се докоснат този огромен акумулатор на енергия, на мотивация, на сила. Но това касае всички, това касае майките с колички, това касае възрастните хора, а и не само. Днеска нашите майки и бащи ние ще бъдем на тяхно място. И де-факто отговорността и качеството на това, което правим за достъп в планината и в града, касае всички нас. Тук е най-дългата пещера в България. И това е, че много години наред. Тук е невероятно място и най-близката до София, която е голяма пещера, така, в която всички круцове по пещерно дело в София, които се проведат, минават през Духовата. Много комплексна пещера, без да има вертикални части, също време много натварва хората. Отделно много красива пещера, която за съжаление няма начин тези хора, всичките, които идват тук, да ни влияят негативно, т.е. да се видят следите от човешката намеса. Духата, мисля, че е централно място взема в всички пещерни хора в България, защото не само, че е най-голямата, то може би една от най-посещаваните от пещерната пещера. Мисъл, лазенето може някой да го отчете, че не е спортна дейност, обаче ако не си го тренирал тук, не можеш да се представиш добре. Ако не си го тренирал дълго време, ако не си го правил дълго време, си мисля, че не е спортна дейност. Като се наложи, може би да го правиш. Тук е основно двигателно качество. Съзнаваш, че то си е така доста изпотяващо, натварващо и как ще го наречи. Хендбайка какво е? Това де-факто си е колело, на което просто са разменени механизма. В смисъл, движението е преместено отпреде, върти се успоредно с двете ръце. Това е сравнително вече старо поколение колело, но въпросът е, че ми върши перфектно работа. Използва се от хора, които имат проблеми с придвижването с долните крайници. В моя случай, понеже след травма съм парализиран от гърдите надолу и нямам движение в долната част на тялото, това колело ми позволява да карам. Чувствам се неловко. Предполагам, че и така изглеждам. Най-вероятно и негрите се чувства с тези ски неловко. Айде.
един много приятен маршрут на едно емблематично за български алпинизъм място – Резньовете. Защото софийските катерачи предимно тук са катерили зимата и сега тук катерат. Най-близко е до София. През седмицата дори за половин ден може да дойде човек. Всъщност през зимата въобще не са толкова лесни за изкачване, както примерно през лятото биха могли да бъдат. Тъй като изцяло се обледеняват с една фирново-ледена кора. Характера на скалите е композиция от болдъри, много гладки форми с много глухи и заоблени цепки. Така че през зимата може да се каже, че може човек така да се позабавлява доста сериозно. Мога да се обобщи като така хубаво мога да се накендриш в тези шамари. Мога да минеш по супер лесно място, обаче 1 метър по-страни и да се разкаже. Има болдър пасаж. Много години в главата ми е озрявала тази идея. Аз не мисля, че е някаква гениална. На много хора се е случвало това нещо да си го мислят. Споделял съм го с приятели, но истински, може би ценното и това, което си струва да извадиме на преден план, е уникалността на Витоша. Тя е обречена да търпи капризите на всеки, който живее в нейните поли. И по тази логика на нея имат поле за изява всякакви ексцентрици. Аз мисля, че и този проект дори може да бъде отнесен към ексцентричните проекти, въпреки че така една от целите на мен и на екипа, който реализирахме това мероприятие, беше да се покаже не само спортната част на планината, ами и нейните красоти. Витоша притежава природни феномени като морените, нещо, което не може да се види на практика в други планини. Витоша притежава водопади, притежава красиви скали, на които човек, занимаващ се с катерене, може да практикува тази дейност и през зимата, и през лятото. Витоша в последните години възвърна така животните, които бяха изчезнали от планината в миналите години. И това също мисля, че стана благодарение на различни организации, които имаха отношение към тази дейност. Вече не е случайно турист в рамките на своята разходка да срещне сърна, елени, лисици, язовци, най-различни видове. Витоша съставлява една много голяма част от историята на планинарството в България. От нея са тръгнали много туристически дружества. Тук е учредено първото туристическо дружество на Черни връх 1895 година, Леко Константинов. По-късно през 1999 в квартал Княжево е учредено първото единно дружество на тези клубове. Тоест, ако днес имаме туризъм, то той започва именно тук на Витоша.
За мен Витош е много специално място и по-специално комините, където сме. Тук сме проходили, както се вика, по скалите и през лятото и през зимата. Комините бяха нещо като тренировъчна площадка за нас. Тук сме изпробвали всичко, което по-късно сме практикували в алпинизма и в високата планина дори. Витоша, освен че голям късмет, че има за софиянци, за нас като алпинисти това беше мястото, където се подготвяхме за високата планина. Аз съм се качвал от Драгалевци до Черни връх за тренировка не знам колко пъти. На комините пък това се комбинира с ходене и с катерене. Въобще това е невероятно място. Витоша трябва да бъде пазена и да я развиваме като място, където всички ние можем да спортуваме и да изживяваме хубави мигове. За мен Боянски водопад е много мило място, защото като деца взимахме лифта от Княжево, идвахме тук да си играеме и ето там по това дърво сме търсили съкровище. Имаше един приятел, беше направил карта и може би се майтапеше с нас по някакъв такъв начин за него забавен. Иначе това е обект, най-близкият обект за катерене на лед през зимата, а от няколко години насам е разработен като обект за спортно катерене и през лятото е едно от предпочитаните места, защото е много хладно и приятно място за катерене. Такова време е подходящо за каньонинг и ние оцелихме и в това отношение шестицата. Как премина този маратон? За мен имаше много неизвестности в него, защото той съчетаваше различен тип характер на натоварването. Ски, гребане, колоездене, катерене, алпийско, спортно, кучешки впряг, нещо, което никога не бях опитвал до този момент. Преди това трябваше да се уча на конна езда. Всичко това нещо бяха неизвестности за мен. Разбира се, минавах многократно по този маршрут да меря отсечките, денивелацията, да си представям къде какво може да се случи като неблагоприятно стечение на обстоятелствата. И това нещо събираше някакво напрежение в мене, което в момента, в който започна маратона, имам чувство, че така ми олекна. Разнообразието от бягане, катерене, ходене, гребане и така нататък ми даваше възможност от едното да си почивам с другото. И нещо, което аз винаги съм считал, че е най-важно и най-ценно, когато човек е в планината и когато е сред природата, това са хората. Аз имах възможност да ги правя всичките тези неща с наистина едни хора, които те са намерили своето място в обществото, те са се доказали и в спорта. И за мен беше много голяма чест и много ми беше приятно да бъда в тяхната компания. Ние не спряхме да се забавляваме. За мен беше прекрасно изживяване, цялостното завъртане през планината, по земя, въздух, вода, едни такива контрасти, които наистина, случвайки се в рамките на един ден, имаш чувство, че не е бил един ден, ами един месец. Гледката, на която имам възможност в момента да стоя, е гледката, която аз виждам от дете през моя прозорец.
На практика за мен Витоша представлява всичко. За мен тя е пътя към високите планини, към нещата, с които най-много обичам да се занимавам, защото тя ми е дала този старт. Но нещото, което аз така съвсем наскоро открих, е какво ми дава ето тази крива. И как щеше да изглежда съзнанието ми, ако аз не виждах тази крива от моя прозорец, а беше просто една права линия. Имам чувството, че гледайки този насечен пейзаж, този насечен хоризонт, с тази възходяща в неговия център, формираща върха и планината, изправяща се пред мене, по някакъв начин надига съзнанието ми отвътре. И изпитвам успокоение, когато хоризонтът е насечен, когато има криви, нисходящи, формиращи върхове и долини. За мен, разбира се, това са нещата на подсъзнателно ниво, които успокояват всеки, когато се върне в домашната атмосфера. За мен това е домашната атмосфера. Това е първото нещо, което съм видял. Този връх е надничал през прозореца ми в детската стая.